Добър вечер! Утре в 16 области в цяла северна и част от централна България е обявен жълт код за ураганен вятър. Очаква ни и временно затопляне. През деня облачността ще е променлива, по-често значителна, но вероятността за валежи е малка. Още през тази нощ вятърът ще се обърне от запад и чувствително ще се усили. Ще бъде силен и ще остане така през целия ден. Температурите сутринта ще бъдат от -4 до +1 градус, а след обед в цялата страна очакваме положителни стойности. В повечето места термометрите ще показват от 3 до 8 градуса. По билата в планините ще духа силен и бурен северозападен вятър, който след обед ще отслабва. Облачността ще е по-често значителна, особено по северните склонове, но ще остане почти без валежи. Възможно е на места да прехвърчи слаб сняг. Максималните температури в планинските ни курорти ще бъдат от -4 до +3 градуса, като от днес скиорите ще могат да се радват и на пистите на хижа Алеко. А ето и как изглеждаше денят на Банско, където снежната покривка достигна до 110 см. В неделя времето у нас ще бъде динамично и променливо. Ще бъде облачно и на места от запад на изток ще вали дъжд, който бързо ще премине в сняг. Възможни са поледици, така че ако тогава ще пътувате, бъдете много внимателни и си отделете повече време. Ще духа силен северозападен вятър и с него в страната ще започне да нахлува студен въздух. През първата половина на следващата седмица от север ще продължи да нахлува студен въздух и температурите чувствително ще се понижат. В понеделник по-значителна ще бъде облачността над западната половина от страната, където на места ще превали слаб сняг. Ще остане ветровито, а вече и студено. Във вторник, след временно отслабване, вятърът ще се ориентира от североизток и отново ще се усили. Ще преобладава облачно време и на много места ще има валежи от сняг. В сряда облачността ще се разкъса и ще намалее и до края на деня над по-голямата част от страната ще се установи предимно слънчево време. Ще бъде обаче доста студено с максимални температури от -9 до -1 градус. Такова време ни очаква по нова следва романтичната комедия "Омагьосани, хубава вечер".